Редена запеканка. Необходими са ни 4-5 картофа, според големината на картофите, 200 грама шунка, 200 грама кашкавал, 200 грама топено сирене, сметана 500 мл, крема сирене 300 грама, 100 грама спанак, сол, черен пипер и магданоз. Нарязваме картофите на фини резенчета. Долу-долу така. И ги поставяме в подсолена вода да врат само 5 минути. Ако искате, може първо да свърти картофите, след това да ги нарежете, но ще ви бъде много по-трудно да ги нарежете толкова фино, когато вече са сварени. В купа разбиваме сметаната заедно с крема с сиренето. С този сос ще залеем нашата запеканка. Добавяме сол и черен пипер. След като картофите се охладят, нарежем един ред от фините резенчета в тавичка. След това добавяме ред шунка и ред кашкавал. По желание добавяме спанак, като го накъсваме на едри парчета и върху него поставяме парченца топено сирене. Естествено, посоляваме спанака. Нареждаме останалата шунка и кашкавала. Заливаме ястието с половината от соса. Разпределяме равномерно. След което нареждаме още един ред картофи. След като нарежем картофите, заливаме с останалия сос, отново разпределяме добре и печем на 190 градуса за 20 минути. След като минат тези 20 минути, изваждаме запеканката от фурната, поръсваме с настърган кашкавал и връщаме обратно във фурната за още 5 минути.
Желая ви добър апетит и до нови срещи!